Любето в една голема риба. Емоция. Напискила ли си? Не, на онова тобито 40 грама. 40 грамово тоби в една голема риба. Това е сом. Това е сом, как напъва. Станах видеооператор на сомове. Само да не се откачи. Ядеме сомче, само да не се откачи. Трябва да мина обаче през дървото от татък. Защо? Защото тук не мога да извадим. Мога ли да помогна с нещо? Не. И как ще минеш през дървото? Чакаме да се покаже гладната муцуна. О, напъва, враче. Аре, само 15% батерия. Ще стигне за видеото. Минаме дървото. Знаеш какво? Казвай! Така се лови. През дървото. Добре бе, аванса не ти пука. Отпусни го малко за емоция. А? Сигурен ли си, че сом? Ако не е сома, е бати штука. Или е бати костура? Да не си фанал толстолоп. Амур. Сом трябва да как е. Докъде го докара? И то от татъка ми хлъвна, много навътре. Това е 10 кила сом поне. Не го отлепа отвън. Слънче. Малко. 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 О, как ще е малко, бе? Добре. Кепове, нещо, такива работи, ще има ли нужда? Между другото, кепа ми е в колата. Не ходи ли го носа? Отзад. Не го видях. Носа кепа? Чакай, си има изморен. Това не е малък сом, бе, човек. Ти малък сом виждал ли си? Дали сме за сон? Чакай, не го бързи, нека си изморен. Да легне. Гледай какво става, бати въдицата, как се кефа. Много навътре ме задай за малко. Ако на Серго сом вече... Не! Това е най-гъмто, което може да се случи. Това е на блеснат. Отчия. Пусна го. Той не мога да влезе в кеп. Дай, сега ще легне. Ще тръгне, ще се умре. Ще го бързам днес. Ще се закачил хубаво. Нещо искаш да държа въдицата? Искам да се умори. Да легне. Ако му влезе главата, е готов. Искаш и аз да го загреба? Не. Той се пързаля, бе. Пак се фана. Дай въдицата, ти го фани кеп. Дръж въдицата. Не мога да го. Добре. Как хубаво се е фанал. След малко снимки с кантара. Метъра. Аз имам кантар. И не си снимай штуката, не си я претегли. Штука, брат. Штука е за изхвърляне. Това е канален, европейски. Влезнат и тило Европейския съюз. Честито, честито. Това колко е? Метър. Да. Не се го сома.